От 17 часа до 23.30 ще бъде затворена за движение улица Александър Батенберг от кръстовището с улица Генерал Столетов. В посока стадион Берое ще бъде спряно движението на личен транспорт по улиците Охрид, Странджа и Братя Митови. В двете посоки се спира движението на личен транспорт по улиците 23 декември, Спортна, Мавзолея, Тунджа и Бончо Бонев. За целта е необходимо да бъдат освободени от превозни средства паркингите пред блокове номер 3, 1 и 5 на площад Берое за времето от 14 часа на 6 април до приключване на футболната среща с цел недопускане на увреждане на личното имущество. Паркоместата ще се използват за паркиране от привърженици на ПФК ЦСКА София, това съобщават от общината.